Десетини простими градски звуци. Днескашната ни класация е също толкова неприятна, колкото миналата, а и колкото ще бъде всяка следваща. Често сме чували: не ходи с слушалки по улиците. Слушай и се оглеждай внимателно, като пресичаш. Да бе, да. Как пък не? Ходи ти с голи уши сред този непрестанен шум, идващ от превозните средства. Ако сте от външната страна и сте успели да си запазите слуха, то вероятно страдате заради 10 износени чистачки. Вместо тихо да почистват стъклото, те стържат, подскачат и свирят при всяко движение. А уж чистенето било за здраве. 9 разхлабени пластмаси и ламарини. Нещо вибрира, нещо дрънчи, нещо хлопа. Обикновенно е резултат от износване, лош ремонт или липсващ крепеж. Навярно аз трябва да им оправям нередностите. 8 разбити, окачване и амортисьори. При всяка неравност следват тропане, удари и метални звуци, които не би трябвало да съществуват. Сигурно аз съм ги причинила? Седем. Повреден ауспух или изпускателна система. Една пробойна е достатъчно, за да превърне нормален автомобил в движещ се високоговоритель, а после аз съм била шумна. 6. Прекалено силен двигател. Понякога заради примахнат шумозаглушител, понякога заради модификации, а понякога просто заради липса на поддръжка. Смърт за ушните мчета. Пет клаксонът. Предназначение за предотвратяване на опасност, но нерядко се използва за изразяване на нетърпение, раздразнение или гняв. Добре дошъл инфаркт. 4. Форсиране на двигателя на място. Без никаква необходимост. Само шум, вибрации и миризма. Страхотно преживяване за без пари. 3. Скърцащи гуми. Рязко потегляне, рязък завой или агресивно спиране. Шум, който се чува на стотици метри. Реже, резачка. 2. Сирени. Линейки, пожарни и полиция имат важна причина да ги използват, но когато няколко преминат една след друга, сирените стават оглушителни. Скоро ще разберем дали и отвътре се чува по този начин. Първо и най-важно – скърцащи спирачки. Може би най-разпространеният градски шум. Почти навсякъде се чува характерното свирене при намаляване на скоростта. Най-честите причини са износени накладки, износени или надраскани спирачни дискове, натрупани прах и ръжда, неподходящ материал на накладките, липса на смазка по контактните точки, неправилен монтаж или необходимост от обслужване на спирачния апарат. Всички тези проблеми могат да доведат до едно и също – съсипващото пронизващо скърцане. Това ми е смисълът на излизането бе. Ето за това с юблимно преживяване бленувам. Да, всичко наведнъж. Разбито окачване, ревящ двигател, пробит ауспух, скърцащи спирачки, тропащи пластмаси, форсиране, клаксони. Един автомобил може да събере почти всички тези шумове едновременно. И когато това се случи, градът престава да звучи като място за живеене и започва да прилича на непрестанна шумова атака. Скрап, сметище, а не препродаване,